Двама американски и двама украински граждани са задържани в Белград при опит да заснемат с помощта на дрон сградата на Генералния штаб в Сърбия. Четиримата чужденци са задържани от военна полиция, предаде агенция ТАС, като се позовава на телевизионния канал Първа ТВ, който цитира източници от Министерството на отбраната на Сърбия. Задържаните се снимали без разрешение сградата, където сега се намират щаб-квартирите на службите за военно разузнаване и службите за военна сигурност. Те са предадени на полицията и с делото им се занимава прокуратурата. Вестник АО съобщава, че това е четвъртото задържане на граждани на САЩ в Сърбия в последно време за шпионска или престъпна дейност.